И така, почваме да играем The Walking Dead Survival Instinct. Това ще бъде геймплей. И да, започваме. Нем гейм. Ето го и затвора. Не, той не е тя. И така, първата част. Няма да снимам много, защото не е регистриран BNK, ама... И така. Играта е готина. Може да изтеглите от Замунда. И... така. Сега да изчакам зареждането. Да. И започваме. Дали ще ни лагва? Значи, ще налим мързината. Така. Input killer. Ето. Тук ще си я намалиме. Окей. Добре. Графиката е яка. Може да ми лагва, защото снимам. И така. Сега, както гледах клипа, тук ще чувам някакво пищене. Ето го и Дерек. Мисля, че беше отгоре. Добре. Малко ще го увеличим. Ето е толкова. Така, ще го запаметиме. Така. Започваме. Това е първата част. Тази пушка ми струва на това нещо. Трябва да... Значи изписвам да търси следит от кръв. И сега тук някъде имаше зомбита. Защото все пак аз когато започвам да играя игри. Имаме. Така. След това. Ето. Така. И тук ще става трилър, ако не обърках пътя. Добре, това е дъмер. Тук трябва да клекнем. Тук не списа. Значи не е в цел. Сега, нападе. Да. Сега трябва да бягам. Как бъгна? Аре, стига бе хора. Не ми дава да мина. Защото бърках пътя. И сега стана лошо. Бързо. Играта е готина. Тук са... Ето ги. И сега става лошо. О, не. О, не. О, не. О, не. Сега трябва да се оставим да ни хапнат. О, не. О, не. Тук просто нямаме шанс с тази пушка. О, да. Ема. Да. Тук просто нямаме куршуми. Това ще бъде ето. Тази част не е най-хубавата. Ето го.
И сега този ставаш. О, really cool. Да. Да. Ето го и Дерек. Най-очаквания герой. И да. Той убият баща му, ето той казва да. Също кача клипа, защото си няма друга работа. И той няма да го направи, сигурен. Но онзи човечец. Ето и тук е музиката. И продължаваме. Ето Activisions, Temple Game. Играта, най-яката игра за сезона. И да. Аре бе, тук може ли се скиптира? Много е тъпо, когато си сам. В смисъл, имам Дерек и някой друг от играта. И да. Не знам. Той. Опа. Ето. Ядка. Да. Ето ги нашите. Малко Нентлес. И така. Не започва. Да, трябваше да говорим. Ага, ето го. Трябваше да вземем. Окей. И започвам. Аре. Тъй. Пускай. Райфам. Ой, започвам. Ето и първите. И да. Браво! О, не. О, приор. Сега да го вършим. Ох, не мога да цела. Ето гледам компаса. Да. Още. И още. Ето ви нашия. О, пушка. Винаги се оглеждайте. И да. Нашия приятел идва. Един приятел. Добре. Да, това може да се използва. Да, за коли.